Оп, добре. И лийката, ето, скелт. 15. 20. Кое? Опето. Стига ме разконцентрирай, бе. И ще кажат съдиите майна. Лийка, чай да нагласим сега тук работите. Вика, само си мърна на раване надясно. Пред телефона да не минава никой. Илийка, мини малко по-назад. Не, бе, само ти, щангата. Така. Готов си, Бошка? Ай, брой. 3. Така е. 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1, ай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Shoulder press. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стига. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дишай. 1, 2, 3, 4, 5. Сега само прискачаш. 6. Браво. Шолдър преси. Ай. 1. Браво. 2. 3. Браво. Използвай краката. 4. 5. 6. Браво. Пускай. 1. 2. 3. Браво, Илийка. 4. 5. Следно. 6. Добре. Обръщания. 1. 2. 3. 4. Давай. 5. Давай. 6. Браво, пускай. 1. 2. 3. 4. 5. Прискачай хубаво. 6. Браво. Вземи си въздух малко, Добре. Айде. Наведнъж. Давай. 1. 2. Браво. Това ти е. Давай. 3. Бутай здраво с краката. Давай. 4. Браво. Давай. 5. Още една. 6. Браво. Пускай. 1. 2. Браво. 3. 4.
5, последно, 6. Браво, Илийка. Минута и 45 има. Давай единички. Айди, давай. Ако можеш наведнъж, фащай ги наведнъж да ги правиш. Айди. Давай, браво. Това е, брат. Браво, супер си. 2, 3, 4. Давай. 5, още едно. 6. Браво, пускай я. Давай. Ти си. 1. 2. Браво. 3. Прискачай хубаво. 4. 5. Браво, давай. Давай, лягай, бе. Една минута остава. 6. Добре, фащай. Една минутка, брат. Едно по едно, ако трябва да ги прави. Давай, дигай, ние гледай. Браво. 1. 2. Браво, давай. 3. 4. Давай. 5. Фащай я пак. Фащай я. Направи 2 тук. Ай. Давай 2. 1, още едно. Давай мощно нагоре. Давай. Пускай. Айде, бърпи на макс. 15 секунди, брадър. Давай. 1. Давай. 2. Браво. Давай, 5 секунди. 3. Лягай бързо. Оп, стига. Добре. Еми, 2 бърпита за малко да затвори четвъртия кръг. Май така беше, не знам, ще видим. 4 ги направи, бе. 4 за малко 4 цели, нали? И 2 бърпита му останаха. Май. Сега ще видим после записа. Спокойно, Илийка има доста време, така че почини си сега. Гледай на 9-та минута поне да почнеш единия. Направо 70 ли да пробваме? Мисля, че успееш. Колко ще направиш? Един път чай Илийка тук да ни кажат, че не си в кадър. Обуваме обувките, ракетите под краката. Айде Илийка, зареждай щангата, движи малко, пий ни малко водичка и движи. 12 минути ли? 6 минути имаш. Да, то след това веднага почваш, имаш 6 минути на разположение, ама ти няколко почиваш.
Айде, Лика, давай по-бързичко, брат, защото тече времето и да ти останат повече време за повече опити, брат. До тук 9:30, значи имаме още 2 минути и половина, даже вече по-малко. Ай, тягай се. Мимчо, сряда. Ще се видим сряда, значи. Чао. Ай, тигър. Мощно. Сега трябва да клекнеш пак. Сваляй на 60, на 65. Ли? Добре. Или към минута и половина имаш, така че трябва да действаш по-бързо. Ай. Бутай. Браво. Ай, още един път. Клякай, бе. Клякай хубаво. Ай. Браво, пускай. Слагай 2,5, една минута имаш. 2,5 и тия малки ти служи. Не бе, 2,5. А, така. Ай, братър, знам, че си изморен, ама трябва да действаш малко по-бързо. Или 40 секунди имаш, брат, си самотай. Айде, братко. 30 секунди. Аре, Лика. Може да ги направиш, братко. Айде, мощно. Давай. Ай, 20 секунди има. Ай, бутай здраво отдолу. Айде, можеш. Ай, мощно нагоре. Бутай с ръце. Браво, ай, още един път. Давай. Ай. Ай, бутай, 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 бутай. Давай. Браво, е! Пускай. Добре. С тия беше неуспешен. С тия успешен. Птици. Найски.